do que esse Thank you.
лидер на това Боцово шоу. След малко ще бъде обявен и последен. Станимир Ангелов! Уважаеми приятели, с това боксовото шоу вече приключи. Искам тук да ви кажа, че ние с Охрантир бяхме наградени с локумна клечка от Станимир Кирилов и Сашо Ценов. Благодаря ви! Довиждане, дами и господа! Всичко добро, желая ви приятна вечер. Надявам се, че сме ви доставили удоволствие с тази гала вечер на професионалния бокс. Довиждане и от мен, и от Румен. Чакай, бе! Отрикай на младежи, тази бърта, каквото правим. Той сега ще...